натоварената си двудневна програма във Велико Търново посланник Ерик Рубин отдели специално внимание на мащабната инвестиция на Едмънд Бек. Дипломатът посети емблематичната сграда, разгледа картината галерия и музея и обядва там. Наистина съм забленен от тази невероятна историческа сграда, от прекрасната колекция от произведения на изкуството. Тук човек наистина усеща духа на Велико Търново. Това, което прави господин Бек, е една прекрасна история за връзките между Велико Търново и САЩ, една прекрасна история и за един американец, който е пристигнал тук, влюбил се в стария град и продължава да поддържа живи връзките между нашите две държави. Американската държава подпомага и други културни проекти у нас, като гробницата в Свещари, базиликата в Несебър и католическата църква в Пловдив. А туристите от Съединените щати, които посещават старата ни столица, стават все повече. От януари до октомври те са били над 50 000 туристи. Това са туристи главно от круизите по река Дунав. Знам, че работим с няколко компании, като повечето от компаниите, корабите, собствеността, която и туроператорите са американски. Приносът на Едмънд Бек е високо оценен не само от неговата държава, но и от местните власти. Заради приноса му в съхранението на културно-историческото наследство, тази година той получи престижната награда Велико Търново.